Здравейте, тук и Слейкани, Факер 123 с първия геймплей на League of Legends. 5 срещу 5. Кои са тия гари, бе? Шшш! Гаргио. Знаеш как са играчи от тук на прозореца? Значи аз играя с Алистар, той играе с Twitch. С скин, подчертавам. Да. Така, аз къде съм? Аз съм мид, не? Много ясно. Ху мид, мадафакърс! Не бе, Анивия мидва, човек. А не велеше? Да, тия 8. Айде с тебе, рогати приятелю, да отиваме горе. Аре, горе. Айде. Как се че? В смисъл, то не се че, мога просто някой мога гад. Не знам, що така. Прививаш по 60 фопа, сега 40. Гледай, човек, пише са Стефан, па не е българ. Чайна. Добре. Лихтенщайн. Лихтенштайн. Шипани германци. Без цени си, Добре, леко. Аз мразя германци. Стефан БГ. Стефан Б... Човек писа турбо Стефана, пък е германец, представяш си? Да, значи виж сега какво правя. Аз Чуй. натискам Q-то, дигам ги във въздуха, използвам Ignite. Ясно. Добре, значи натискам Q-то, дигам ги във въздуха, използвам Ignite. Ти правиш damage. Tons of damage. Айде. Това беше лесно. Чай бе, какво правиш? Сега да влизам ли талак, дай? Чак. Дявай, какво правиш, бе? Лут ли си, бе, брат? Тактиката, бе. Абе, ти си побъркан, бе. Чакай, срещу Майко, вижте го с Лейко, какво правите, вижте го. Абе, не бе, нарочно ги примава да дойдат малко. Абе, че съм убиец ти, бе. Това ма репортнат за хранене. Еми, ще репортна за самоубийство на кулата. Айде, върни се, че на тази кръв ще напребият къде. Абе, нема бе, човек. Абе, ти утре с този Ренектон, бе, брат. Колкото Ренектон. Еми, Ренектон и талона, направо ще не издати двамата. Талон ли бе, баси? Аз си мислих, че Отария то било талон. Какво правим? Аре бе, почвай да ги трепаш. Да, просто. Абе, ти си танка, влизай, бе. Да. Ай, късмет, брат. Добре, какво ми лагва в момента? Лагва ли? Ми леко не зацели. Трябва ми само хедбът и съм готов. Бой. Бой, ама, нещо. Точно така. Пум! Айде. Умрете. Дабъл кил, мадафака. Айде, давай, по. Защото Слейкън е танк. Защото си Слейкън е танк. А Факера е кил стила. Да ти падне рогата, да ти падна тъно. Ма това Ренектон аз... Бяга назад, айде, бре, вижте го как умря. Не, жив съм. Чай бе. За малко добре. Забравих, че това бе, миньоните, там миньони си поли се умрях. Който приказва, умира. Да. Абе, нищо. Представяш си да умра в първи епизод от такова, това ще да е бакти фейл. Не, това ще е епичество. Ще запомни така. Колко хилт имаш, трябва да се връщаш? Не, добре. Аз съм пълен. Човек. Прибихме и. Аз ден съм викам. Инвизипитен. Ботка. Прибиха ги всички. Гледа тъпата не бе, брат. Ами нямаше какво да направим. Ай, сега стани яйце и умри, гледай, ще умре. Ще умре бе, знам. Ще сботна. Продължавам. Джакс, какво прави сам? На всичкото отгоре ми. Ай, давай, стига. Сега се спамел. Аре, влизам да ме бият, това. Нали това е? Аре, влизай, ти сам за това, давай. Аре, елате. Сега за кого бутна? От ли го в тази красна Да, здраве. Това ни приби минули, да мога минат малко напреде. И сега се кашираме тук. Надявам се да са видяли. Как ще фелниш? Чак. Ого!
Не съм видял от човек, аре. Аре, това е. За малко бъде, бе. Няма за малко, ще умре. Няма, трябваше да ударя това. Ама избърза. Еми, винаги избързваш, моето момче. Добре. Как го цепи? Дали? Значи, кога са... ще ударя Ренектон, кулата почне да ме бия мене и ти побиваш. Става ли? Става. Става. Въпрос на убийство. Това вече рядко се случва. Айде, удри го! Както? Не знам. Немах мана, немах нищо. Аз знаеш, че това ще филним. Каре, няма да се плашиш. Кой? Не, аз не се плаша. Значи тия двамата като са АД, значи да взема малко броня или да са. Да, броня трябва. Аз ще взема. Ма не знам знаеш какво, той е целият... не, той има два малко. Нинджата би някакво много идиотско ми изглежда. Нинджа целия? За да, са... Мани ги тела, това е за долчо. Нищо е то. Cold Armor си е... Тия бутуши са за Джакса. За кой? За Джакс. Нинджа тап ли, какво беше ли да нинджа? Да, е така. Гледай колко е просто. Да, на хранете ти. Аз искам да кача малко мид левел. Ти седи, пази, чули? Добре. Пази, че ще ни стопшат кулите. Пустошат? Ще ни чупят колата. Mess with the bull and you get the horse. Nothing can hold me back. О, какъв прекрасен ултимейт от Фис. Знаеш какво мен почти ме убиха? Идвам. Тън се, приятелю. Чакай, аз ще ги помага, чакай, имам 7 секунди до хила. Така хетва добра. Чакай, така сега да изкочиме. Арбен, няма ли така някакви... Оп, чакай. Чакай, какво правим сега? Сега не мога такова. Ма кой да убие, Марк? Ама стани 6 левел, че тогава ще мислим за убийство. Чуле? Как 6 лева, бе? Еми, къде стане 6 левел имаш ултимейт. И какво ми прави това? Ултимейтът ти не ти правят никакъв демидж. Сега от мен е нормално. Няма да ме убие толкова. Няма, сега се върнат при мене. Ще ме фокусират за шеги. Аз искам, че да изчакаме 6 лева. Блъска ли къртичка? 6 лева малко трудно ще стане. Ще стане, ще стоят. Това е сериозно лева. Не очаквай да го убиеш. И аз. Почни да биеш таун, аз имам хил и 11. Повярвай не ме чекай. Не, чакай. Чай стане 6 лева, Еха. Това колко ми се игра с ми почва мейзи. Тя е 6 лева. И не мога ма бият и така. Еми, много трудно, в смисъл имаш много меджик, застават много армор и тем подобно. Чакай, че таун не избега. Да, избегаш, ще убим другия. Мерси, че не го открадваме. Еми, то път реших да не чува. Викам, май, той умре. Айде, европейци сме. Нищо би и това. Ух! Чакай сега види какво се... О, не, как фейлнах. Това cooldown reduction добро ли е? Еми, да е cooldown на магиите. В смисъл да взема Mercury 30. Аре, това ще. И вземай каквото искаш, човек. Така. Че нещо зад. Някакви много яки айтеми и започват. Ще ги правим както миналата ера. Видя Коста. Миналата игра без коментар. Да. МП You Can 3.
Защо не може да Now е I'm случай? angry. Няма средно. Основно. Чакай, екран. Така. Добре, значи кога ще му ударя една глава отгоре и той почне да тръгне надолу. После един такова удар в земята. Бързо Не ми плана. придвижи се, защото не чувствам, че бяга. Nothing can hold me back. Готов. За когото? За чега. Към готов си, аз се чуя, че ми кажеш готов си да го биеме, па не че го отрепа. Значи ела прибиеме фис. Няма какъв фисо. Добре. То направо ми оттегнал това. Добре, ама не мой скача, изчекай му, чуля. Давай, скачай, ще му убия. Скачай, давай, Тромав. Така, браво, путник го, браво! Това твой игнайт ли беше? Не, може си. Не бе, мисля, че той а ни ви използваш. Опита се да вземе убийство. Ама го пусна на крипа. Беше много гейско в нейността. Ела троши ми. Аз ще кача малко левел. Качва си. You must Да. follow. Пази се, няма ги горе, чун, мотагана. Какво ми направят? Аз съм мали стар вече. Забравиш? Мота потрошат като нищо. Нали аз да си кажа, мисля, сетне да не кажеш. Какво направя? Ей. Знаеш какво ще помагам на Нивия, че забраха много. I know. Добре, помагай. Много тъпаци. Аре бе, поби го бе. Аз кой идвам при тебе? Не знам. Не, чай се взема... Защото геймплея с лейка ни пакера, не с лейка. Да бе, да. Чуко да ни кажа Ultimate Love. You can lead me down. Абе, какво може? Я мога да. Nothing can hold me back. Ако не беше Али, You can leave your hand. аз сега точно го клона, ако ще... Давай! Давай! Там. Пусти му един игнайт, бе. Не. Какво направих? Виждаш какво правят Ultimate вече? Това до боса там. Да бе, ултимейта много добър, бе. Ако не Много, беше с ултимейт до сега, да се ма... Тялата препият като куче. Да. Знаеш колко че бе горе? Ела. Ела, ако си мъж. Аз съм прибили като насекомо. Като птицечок. Като да си... Аре, пуши и те това трябва срочно. Два удара, трябва да после да се... Nothing can hold me Тя е back. остана надолу. Fuck you, нига. Ело надолу, защото виж колко много са. Тама са двама, значи там отдолу са трима, така че повече за нас. Чай да се пусна малко. Това ултимейт обаче много добър. You must follow. Това по-големи скрънчи от три... Чакай. Какво направи, бе, човек? Какво направи? О, шит! О, брат, какво става тук, бе? Те Не са знам навсякъде. нещо, да я знам. Чакай сега. Бе, брат, те са навсякъде, бе. Пас. За малко натиса шибания кил, гледай. Две убийства може да има. Ми виж колко останах аз. Ти умря ли, бе? Ко? Не умрях. Браво, бе, Минотавърче! Мисворчен къс тин. Какво е ти се тръска? Странно. Тя. Stampede. Да, вече имам малко повече броня. Да. Now I'm angry.
Цепи, бе, да паци, бе. Абе, това е Ренекон танк Мелелия, какво е? Нещо такова, да. Пак помяра, бе, че той е... Да, много е гаден, просто Той трябва има много да се пази. повече кашпи от Алистар, бе. Be back. Не знам. То се дошли, бе. Защото си нямат работа. Чай, че май взимат дракона. Досадниците. Представяш си... не са. Ела да вземем драко. Айде, давай, почвай го. Колко почва да троши. Виж, че няма стига. Не, той те бие тебе, защото ти правиш повече атака. Изобщо не му би. Чакай. Фалшива трябва да. Ча. Чувам долу. Добре. Виж какво стана горе, вече. Какво стана? Гледай. Няма какво стана. Умацахме га яко. Нищо. Сега... Анивли отива. И ги пребива. Опа, какво стана, бе? Какво стана, бе, реално? Го е с тия флашове, бе. Айде дотегнем от тия плашове, често си казвам. Знаеш какво, аз отивам горе. Айде. Чакай. Ела, прибиваме това, бе. Бързо. И пребивай го, аз отивам горе, че ще ни чупят колата. Съм толкова силен. Топата не ни вие, брат. Браво. Стига пребийте двамата, какъв е поле. Така. Какво прави? Гледай, шибана скумрия. Виж го в пиза, погледни го, ще му щупя главата, така. Абе, бати с комедията е това. Много ма дразни. Бей, сега ще му намра тази перка. Ела, гей. Ела, какво гей? Гей ми какъв е. Много забавен гей. Кой е, бе? И за кой? За един умрял тапак. С шибан ултимейт. Nothing can hold me Шиба. back. Ултимейта му е хубав. Не. Браво. Добре. Айде, сега танка идва да спаси положението. Идвай да ги пребием. Айде, потегнем ли тия помяри? Чакай, първо пиза, нали? Да. Аре бе, айде, пътува. Риш, пачели ли? Бей, то как мина покрай мене без да го видя, заклевам се. Не знам точно какво стана. Убихме талона, това стана. Ела. Ако някой ми открene, това ще го прибия. Това ще накара да го прибия, освен... Да изиграме... Просто не може да избере. Това на Катарина сега ултимейт, какво е това? Да, бе, това не са в тия ултимейт. Добре, но той през 5 минути го използва с това. Да, знаеш кое е якото? Какво? Че като те уби, веднага и зареждва. Да, това е супер. Яко е, да. Добре, как може, че това... Гейско е, да. Това все едно на видео стикс през 5 секунди да го пуска. Не представяш си. Това вече няма да... Away. Или на това... Чай на кое беше... Забравих. Няма значение. Много сме зле, много. Или на всеки 5 секунди да викам мечката Тибър. Това... Охо, я. Now I'm angry. Ела тук бе, ще го прибиеме, виж колко... Виж кой има тука, бе, какво да явам там? Опа! Кучка мръсна! Това ти убийства прави не Гледай какво прави нивята, напълно това маки. много мадратно, човек. Плаш. Знаеш кого ще ви танкаме, аз да ги избият. Няма да танкваш, връщай се. Ей, Връщай се, ти казвам. добре, какво? Точно така, убийте танк. Ай, то какъв демидж прави. Чай тия майче иска да направят засада, я да видим.
Unbreakable. Охо, яко. Hold me back. Нямам кръв, бекнал съм се, да знаеш. Нищо. Ми пребивайте ги, какво? Какво да ви правя? Вие сте достатъчно здрави. Какво бе, кил стил ли бе? Now I'm angry. Абе, еби майка не им бръща внимание. Трябва ма дразна за човек. Абе, ти нали са фидваш, какво ти пука, бе? Кил стил било. Аре, е така малко. Еми да ревете, ами това е. А, така. Кажи му го. Знаеш кога ще бегне, но тя нема стане, кой знае какво. Ще стане си. А, иде става. Той става ако трябваше да стане. Стана ли? Охо, neko pravi. But Shaker is still alive. Я бе, банец. Няма какво направи ти. Аре ти верно имаш йоти, ма този Джакс какво ще направи? Тук може да ви помогна, но... Вече беше късно. Страхотни ултимейти от Фейс. Много ми харесват. Да, нищо не става в това. Много е тъпче, той не може да оцели никой с ултимейт. Това за Погледни ултимейта го, за погледни го, Final Петър, Hit, той погледни. прави някакви тъпотини. Пас. Иначе ултимейта на Фит много мъче. Айде, идвайте всички мид. Еми ай, чакай аз ще направя даже направя. Аре бе, какво ще направя бе? Помяри. Ого, някой прави тъпотини. Гледай тъпия Жакс. Майко, колко е прост. Седи за фрагове, тебе го. Прагове, че. Не на тебе, бе. Нашето. Аре бе. Беквай. Той е направо ми е най-противният герой в цялата лига. След Тим. Кое бе? Кое е това? Ейш. Там Айшето. Ами шето много спами, да. Can hold me back. Опа, я гледай тук какво става. Айде, горе Катерина колата и сама. отиде. Не мога ги прибия, защото съм мога. Ама айде, така малко ще ги задържа. Аре бе, лате бе, сам съм бе, вие сте двама. Що бягате? Това що бягате, не мога да го. Тука. О, шет. Аз съм си жив. Ето го е, прозек. Сега купувам. Айде, някой да го стънне този. Now I'm angry. Най-много мразим, примерно, прибил съм тоя ейш и точките му са паднали на половина. След това той почна да бяга, аз се обърна и той почна да ме стреля отзад. Това вече... Еми, това е спамениш. You must follow. Това вече е помяр. Чакай, така, се скрия тука. Елате бе, ще ги убиете, вижте. Но ще ги убим, връщай се. Не знам. Са, ако са самоубийщи. Ама Алистар каза, че нищо не мога да го спре. Нищо не мога Еми, да го по-добре бекни. Добре, айде. Ау виж. Stampede. Аре бе, ейш де бе. Ай, умирай. Друг път да знаеш. Now I'm angry. Катерина ще ме убие с ултимейта си. Как боли? Аре бе, пак е ра. Тука съм, какво е? Dominating. Брат, само не знам. An ally Сега съм въздух. godlike. Това ще е нормално, яко. Так. Ма забравяш главната причина. Аз. Мога обичам да биям земята, so това е... Аре. Знаеш кой е да ви танк? Няма да танкаш. Прибиеме бе човек. Ела бе. Айде, О, пак. айде, добре. Нека.
твоя чак. Has destroyed a turret. Всичките му убийства са заради мен. Само краде, само... Това е някакво тир. Мегата пак, вижте го Да. сам. Погледни го. Ти му кажеш бег, той такъв седи и се прави на герой. Не ще го прибие, айде, няма си толкова легендари, стопана. Ако това в мисли е било, бе. Видя как се пропуснал ти. Мали 15 асистенти, това не знам. Перфектнес. Това трябва да укрепим. Топа се ползва ултимейти срещу миньоните. I know the way. Ба, тя зарежда през 60 секунди, бе, какво ми показва. Добре, ама баш там не трябваше да го насочи. Знаеш колко и пука? You must follow. Не вика yes. Аре бе, тука. Ела бе. Така още кой да се гол. Бързо, лесно. Да. Nothing can hold me back. Опа, тук има някой. Усещам. Чакайте, тук е това F-та тривичка. Някой си повярва. Айде, легенди. Fuck yeah. An enemy has been slain. Стига бе, гледай бе. Айде, трябва- GG. Ай, предал ли си? Ами, това беше първи ни геймплей, надявам се ви хареса, коментирайте, оценявайте и очаквайте следващия Victory! епизод.